Аз съм Рослав Игнатов. Аз съм това е. Любомир Кронов. И ние сме от Самоков. И да, от Самоков. Аз съм на 14 години. И аз съм също на 14. Аз съм много готин. И аз съм много готин. Да, по-готин съм от него. Да, аз съм по-готин. И аз съм по-готин. И аз съм по-готин. Сега пред очите ви стои едно изпитание, което ще Го направим с преодолеем. моя колега. И това е канела. Да. Какво ще правим с тази канела? А това Нещо говори ви. И този леген готов за употреба. готовност. Да, и да, стига да се ригаме. Значи, това е енергийна напитка, както виждате, да. Готвили сме сега, след като изяваме канела. Тушаци. Да. Това е цял 1 литър. Чакайте да го намеря. Ето. 1 литър. Да. И да, може да ни предизвиквате. И да, Имаме всяко едно предизвикателство. тук има малко канела. Няма. Спиваме и почваме вече.